Здравейте, приятели! Аз съм Funny Videos и днес ще правим, както виждате, пиксел арт. Така. Ето тук е нашето. Да ви покажа какви творения съм правил. Правя ги, планирам ги, защото да се запазват така. Покемон. Така. Добре, и сега ще направим сладолед. Ще се надяваме да се получи. И значи ще почнем от най-долу. Да, ето тук. Не, малко ще го преместим. Така. И тук. Тук, точно. Не. Тук я. Точно по средата е. Долу е. Може да се каже. Така. После правим едно нагоре. И тук едно нагоре. Тук двечки. Така. Още двечки. Да стана, да. Може да гледате тук, защото тук няма и такива отделения, те да си броиш квадратчетата. Тук има още един път нагоре. Така. Ще спомня как беше. И тук, нали виждате как е от тук? Тук трябва да е една линейка. В момента всичко си го измислям, затова се надявам да стане красиво, хора. Тук ще направим така. Извинявам се, ако не стане красиво. Просто пиксел арт не научвам да рисувам, реших един път на клип да рисувам. Така. Напълно също правите на другото, да е по-лесно. Ако не ме разбирате по-просто е смисъл. Така. Ще направим тук. Така. Опа, тук. Да, имам грешка. Така. Тук трябва да бъде. Да не забравяме да не грешим блокове. Така. От тук идва така. Тук едно е тук. Точно така. Значи, виждате тук как е. Давате двечки надолу и хоп едно тук. Плюсате така и така. Напълно също. Давате двечки надолу, хоп. Не, чакайте да реши. Не, така не стои хубаво. Освен да го направим... Чакайте, да ви покажа как. Така. И е по-хубаво. Или по другия начин. Пишете в коментарите. И тук, за да се бъде за Smile Face, направено е така. Едно друго да го сложа, казвам. Добре, така става също. Да, така, добре. С черното свършихме. Може да преминем само към белите детайли. Ще нагоре така. Които ще бъдат очите, естествено. Сега ми трябва долу-горе лилаво, но да е розово. Е така по-тъмно розово. Колко е тук? Да. Ще има линка на това, от където да си правя пиксел артовете. Вие може да влезете. Така. Сега ще ми трябва светло розово. Така. И си поедисваме тук цялото така. Както гледам, ще стане добре. Надявам се. Ако се направя някаква грешка, пишете долу в коментарите. Така. И пък ако не ви хареса, още тук гледате най-добре. Така.
Сега ще ни трябва жълтичко. Така, но то с по-такъв цвет. Такъв коник. И няма такъв цвет. Тук зато ще вземем такъв. Просто ще го отсечем както е жълт. Така. И пиксел арта е готов. Естествено трябва да си направите профил. Ако имате YouTube профил, мисля, че имате, ако лайквате клипове, така да ви трябва. Тук ето ние сме Funny Videos. После цъкате, тук пише Save, цъкате го. Save to your gallery. Тук пише сте така. Цъкате My Gallery. И ето го. За всеки случай го направете още веднъж така clone, цъкнете и то, чакайте където. Ето така. Оставам клипа да видим. Добре хора, ако клипа ви е харесал, може да лайкнете и ако съм помогнал с нещо, пишете долу в коментарите. Ние бяхме Funny Videos и чао!